Здравейте! С тази презентация ще демонстрираме възможностите на Microsoft SharePoint за извличане на данни от външни системи чрез Business Connectivity Services. За целта сме избрали да извличаме данни от Cloud услугата на Microsoft, Windows Azure Data Market. През какво ще минем днес? Ще кажем няколко думи за Windows Azure Data Market. Съвсем кратка теория за SharePoint Business Connectivity Services. Ще представим един Windows Communication Foundation Service, който ще използваме за да се аутентикираме към Windows Azure. После ще покажем демо, чрез което ще разработим решение за извличане на данни от вече предоставения ни Windows Communication Foundation Service. Накрая ще говорим за някои трикове, които могат да бъдат полезни при разработката на решение за SharePoint. Какво е това Windows Azure Data Market? Windows Azure Data Market представлява едно място. Windows Azure Data Market е Cloud услуга на Microsoft, която предоставя достъп до цели приложения или набор от данни, те наречените дейтасетове, от различни ведомства и институции, които имат полза да показват различни данни. Някои от тези данни е важно да се отбележи, че са платени, но има и така доста безплатни. За момента в България няма дейтасетове, които да са от български институции, но се надяваме, че това скоро може да се промени. В случая може да се използват данни за опазване на околна среда, за различни маркетингови тенденции или обмен на информация. За да започнем да разработваме за Windows Azure, трябва да имаме три основни неща. Това е Windows Live ID, което всъщност представлява, най-просто казано, имейл в Windows Live или Hotmail, Developer аккаунт на datamarket.azure.com и, разбира се, да си добавим към нашия аккаунт едни или няколко дейтасета. Както казахме, някои от тях са платени, но има и така доста безплатни. Важното е тук да се отбележи, че платените дейтасетове се плащат на брой на транзакции към данните. Ето така. Например, има един дейтасет, който следи за маркетингови данни и от дясната му страна може да видите офертите на самият доставчик на данни, като например за 100 транзакции на месец трябва да си платите $750.
Всяка една заявка към този дейтасет генерира транзакция, включително тестови заявки, които вие правите, тъй че трябва да бъдете доста внимателни в тяхното използване. В случай ние обаче ще използваме един наш друг дейтасет, който е безплатен и в момента ще го демонстрираме. Той следи информация за околната среда. Има 50 000 транзакции на месец лимит, което е напълно достатъчно. Абсолютно безплатен е. Как може да разгледаме самият дейтасет? Под всеки дейтасет има Explore this dataset, което отваря в нов прозорец информация за дейтасета, където може да си построим заявка. Имаме някои параметри, които може да подадем. За някои дейтасета има някои задължителни параметри. Когато натисна бутона Run Query, ще ми генерира транзакция и ще ми вземе от лимита за месец. Ето по този начин мога да видя какво представляват данните в самия дейтасет. Какво представлява SharePoint Business Connectivity Services? Business Connectivity Services са услугите на SharePoint, които позволяват да се изличат данни от външни системи да се достъпват и управляват вътре в SharePoint. Включително да се актуализират, да се променят или дори да се трият данни от външната система чрез тези услуги. Основата на BCS са тъй наречените External Content Types или за кратко ECT. Те описват връзката между външната система и SharePoint. В основата си представляват XML. Типовете BCS биват три вида: .NET Assembly Connector, DialCF Service и SQL